Аз се казвам Людмила Червенкова и по професия съм кинезитерапевт. В последните години, вече доста, няма да казвам точно колко, работя с студенти, като им преподавам кинезитерапия по няколко специални за тях дисциплини. Казвам това с цел да ви обясня, че във връзка с описанието на движенията, смятам, че имам доста добри познания на професионално ниво. В смисъл, че самата аз съм обучавана как се описват точно и недвусмислено движения, както и съм длъжна да коригирам студентите, когато пишат такива описания. Тоест, видяла съм и другата гледна точка, колко усилия се изискват и корекции, и учене, за да се научиш това да го правиш на ниво. И смятам, че това е много важно да се знае, защото през последните години паневритмията стана много популярна, или поне много по-популярна отпреди. И се появиха дори хора, които нямат особено задълбочени познания в областта на описването на движенията. Но имат смелостта да коригират, да внасят промени, да се обявяват за сами себе си, за преподаватели по паневритмия, внасяйки невероятни абсурдни неща, като уж оригинални. Затова аз смятам, че е крайно време да се намесим с една доста разумна и обективна така позиция, за да може да се внесе яснота. И все пак всяка област на познанието, включително и паневритмията, освен практикуване, изисква едно задълбочено изучаване, което се става все по-задълбочено и все по-широко като обхват. Така, в момента съм наредила пред вас книгите, които смятам, че биха могли да бъдат наречени оригинални описания на писмени описания на паневритмията. И ще се обоснова защо в лекцията. Просто искам да обърна внимание, че трябва да започнем с обяснението, или поне да се опитаме да си обясним това, какво значи оригинални описания. Защото за много хора, които не знаят как са съставени тия книги, има неяснота, която води до заблуждения. Значи, самия автор на паневритмията, Петър Дънов, или учителя Петър Дънов, както го наричат с уважение всички негови последователи и много хора по цял свят, които също практикуват паневритмия, не е написал нито една от тези книги лично. Всички те са написани от негови ученици. И в този смисъл, в пълния смисъл на думата оригинално описание, нямаме такова описание. Но това не е прецедент. Знаете, че Петър Дънов не е писал и само лекциите си. Той ги е говорил, пък имал трима стенографи, които са го стенографирали и така. Това е бил един процес, в който на него му е било съдействано от много хора да свърши това, което е свършил, включително и с описанията на паневритмията. И в последните години се опитват някои хора, които смятам, че са доста необективни и, как да кажа, с недостатъчно яснота и задълбочени познания за паневритмията, да твърдят, че единствените оригинални описания на паневритмията са паневритмията от 1938 година, която аз ви показвам подвързана. Корицата е залепена отвън, защото човека, от който съм е взела, имал така дълбокото разбиране, че тя е важна и е подвързал с дебели корици. Това е оригиналната корица и вътре са оригиналните описания на упражненията. Това искам да отбележа за тези, които вероятно, не знам дали след вас има такива, но по принцип, че автора на паневритмията е живял между 1964 и 1944 година. Това е важно от гледна точка на това, че тези хора твърдат, че понеже само тези три книги са издадени, докато той е бил при живе и е можел така да контролира вероятно този процес, само това, това и това са оригинални. Всичко друго не струва и не трябва да му се обръща никакво внимание. Което аз оспорвам и ще ви кажа защо. Значи, първо, всичките те са написани от ученици, а не от него. Второ, трябва да се преценят тези описания не само по това кога са излезли на бял свят, а какво е тяхното качество. Значи, второто описание, което всъщност не е описание на цялата паневритмия, е паневритмията от 1941 година, която пише, вижте, паневритмия, песни на хармоничните движения.
Тя съдържа принципи на паневритмията, които има и в първата част, но тук са усъвършенствани и подобрени. И музиката на паневритмията преиздадена. В първото издание за първи път е публикувана музиката на паневритмията с нотен текст за две цигулки. Във второто издание музиката на паневритмията е преиздадена, като към нея за първи път е добавен текста на песните на паневритмията. Защото вече всичките песни са били създадени. Песните, които самия автор е създал, това са, няма да уточнявам сега, защото не да раздаваме толкова три или смятам под въпрос и още една четвърта песен от паневритмията, са били налични още по време на това издание. Но те не са влезли, тъй като нямало текст към всички упражнения, предполагам. Във второто издание вече се публикуват и песните на паневритмията. Значи тази книга не съдържа описание на движенията, принципи и музика с песни. Това е следващото издание на паневритмията, което се нарича Слънчеви лъчи. То е последно от тая триада, издадени преди 1944 година. В него за първи път са публикувана книга, в която описва втория дял на паневритмията, създаден последно от автора, а именно Слънчевите лъчи. Съдържа музика, принципи и описание, т.е. схемата от 1938 година след себе относно съдържанието. Значи, това е единственото издание на Слънчеви лъчи, което е направено. Сега, тук ако трябва да ги нареда хронологично, всъщност трябва да ги обърна ето така, защото горе-долу така хронологично съм ги наредила. Следващото описание, което аз смятам за важно и ще ви обясня след малко защо, е паневритмията, която е публикувана от Крум Въжаров и Мария Митовска през 1933 година. Една много също важна книга. Това е следващата поред книга, паневритмия, която е издадена много по-късно, през 2004 година, по причина, че през периода на тоталитаризма в България не е било възможно да бъде издаден още такъв текст. Той е бил съхранен чрез преписване на пишеща машина, чрез укриване на снимките в чужбина, във Франция, за да не бъдат иззети от комунистическата власт и унищожени, както са направили с много книги на Петър Дънов, взимайки ги от неговите последователи, но тъй като явно са успели да ги съхранят, за първи път в тази книга през 2004 година се издава едно много ценно описание на първия дял на паневритмията, написано от екип. След малко ще обясним повече детайли. Моето мнение за сега, и то е доста категорично и обосновано, е, че това в момента е най-доброто описание на паневритмията. И още едно важно описание, което ще обсъдим също, което обаче не е публикувано. Това е описанието паневритмия, съставено от Илия Зунов. Илия Зунов е един от също от първите ученици, които са присъствали в школата и може да смятаме, че имат познания достатъчно добри за паневритмията, за да се чете тяхния текст. Сега ще ви обясня какви са критериите, според които съм избрала тези книги и как смятам, че трябва да се оценяват обективно, за да могат да се ползват добре. Така, искам да обясня, значи в тази книга не присъстват слънчеви лъчи, защото са създадени по-късно. 38 година те още не са били създадени. Тоест слънчеви лъчи сега е допълнение към паневритмията, което по-късно е създадено, но влизат към нея. В тази книга има трите дяла на паневритмията описани, в тази трите, а описанието на Илия Зунов е само на първия дял на паневритмията. Като тук включително описанието на екипа, който е направил описанието също, е само първия дял. В тази книга са избрани най-добрите описания на втория и на третия дял и са събрани на едно място. Така, значи сега искам да се концентрираме върху това какви смятам, че от една, ако се опитаме да разсъждаваме и да помислим кои са най-важните неща, които трябва да знаем за едно описание, те са следните. Първо, доколко авторите са били в състояние да имат познание от първа ръка за паневритмията, т.е. да са я учили от автора. Второ, самото описание, което са направили, доколко са могли да го направят добре. Защото вие може да познавате един човек, но ако ви накарат да го рисувате,
Не всички от нас могат да го нарисуват доста близо до самата реалност. Сега искам да обясня един много ключов момент, който много хора не разбират. Описанието на паневритмията не е снимка на паневритмията. Това е произведение на паневритмията, което се рисува като картина с думи. Както един художник може да нарисува една почти съвършена, почти съвършено копие на един човек, в който се чудите това жив човек ли е или картина, това е високо майсторство, но то е придобивано с много години работа. И талант, и въобще някакви способности в тая насока. По същия начин, текстовите описания на паневритмията не представляват в никакъв случай снимки на паневритмията. Просто защото всеки, който описва, трябва да, гледайки движенията, да ги опише със свои думи. Т.е. това е някакъв вид преобразуване на информацията, в която е под въпрос дали виждаш всички детайли. После дори да ги виждаш, можеш ли да ги опишеш правилно, така че да са ясни и недвусмислени. И сега искам да илюстрирам това, за да е съвършено ясно, за да разнообразя малко ситуацията, с няколко картинки, които съм приготвила. Значи, ето това е една картинка. Това е още една картинка. И това е една трета картинка. Така. Представяме си, че гледаме ето това детенце, седнал на полянката с цветята, с дори някакви крилца на гърба, може би закрепени. Така, което, вижте, е много детайлно нарисувано. Това е рисунка. Истинският обект, например, нарочно съм направила черно-бяла, защото дори и най-добрата рисунка не може напълно да изрази същността на нещото първо, защото това е човек. Ние не знаем какви са неговите мисли и чувства там, ние виждаме само неговата форма. В паневритмията е по същия начин. Искам да кажа, че това е една много детайлна рисунка, нарисувана от много добър художник. И за да стане такъв, той е работил дълги години и е бил коригиран, и се учил, и накрая е стигнал до това изкуство. И сега някой, който не прави скица или не може да го направи толкова добре, вижте, че се доближава до тази картина. Но го е направил пак според своите възможности. Не е изобразил детайли, не се виждат много неща. И същата картинка, вероятно, съм се опитала да изобразя как е би нарисувал едно малко детенце на 3 години, 4, защото това са му възможностите. Ето има цветенцето, добре, има крака и ръце. Опитал се да го нарисува, че се седнал, може би, това е някакъв начин. Но до тук. Искам да кажа, че когато човек пише описания на паневритмията, той може да е от тези, които рисуват така, от тези, които рисуват така с думи, движенията, и от тези, които рисуват така. И когато класифицираме тия описания и им придаваме някаква тежест, и благодарение на тях тълкуваме какво е било това оригиналната паневритмия, трябва да знаем всяко от тия описания към коя група се числи. Защото иначе ще спаднем в заблуда. Нали си представяте, аз съм срещала писания на хора, които правят следното. Взимат това описание, ето това тук първата му част, и някое описание написано от някой, който е второ поколение учени, който е съвсем или дори няма възможности да, или няма професионални способности да описва точните движения. Искам да кажа, че и се разсъждава така. Сега ще се върна към картинките, за да бъда ясна. Например, да познаете колко пръста има това дете. По тия три картинки разполагаме с три рисунки на детето. И сега нашата задача е да разберем колко пръста действително си има това дете. Представете си, че не знаем, че това е човешко същество и може да има колкото си иска пръста. Нали? За да бъда ясна, както се отнасяме към паневритмията, не може да сме сигурни за много неща в нея и гадаеме по описанията. И сега, виждаме на първата картинка, че то няма пръсти. Извода от първата картинка е, това дете няма пръст. На втората картинка гледаме и виждаме, че тук броим 1, 2, 3, 4 пръста. Той има 4 пръста. И на третата картинка броим и виждаме 1, 2, 3, 4, 5 пръста. И някои хора с описанията на паневритмията разсъждават така. Понеже това дете няма пръст, 0, а това има 4 пръста, значи имам вече 4, а това има 5 пръста,
Значи средно аритмично 4 плюс 5 прави 9, значи колко пръста има това дете? 3. Да. И извода е, че детето има 3 пръста. Но това е абсурдно. Не може да се порави по такъв начин с описание на паневритмията, които са от съвсем различна класа, защото изводите са абсурдни. И по тази причина аз си правя труда сега да поговоря малко за качествата на тия описания, които изборих пред вас. Така, значи смятам, че обективните критерии, по които трябва да се подбират тия описания, по които аз съм ги подбрала, са първо компетентност на авторите в няколко подточки. Като първата точка е да са били ученици в школата на автора на паневритмията, учителя Петър Дънов, като са присъствали дълги години в нея и почти постоянно, за да могат да присъстват на създаването на паневритмията, на нейното развитие и дооформяне и да се играли достатъчно дълго, за да имат установено и, как да кажа, обосновано мнение за нея. Значи, смятам, че тези от тях, които са присъствали в тази школа пълноценно в периода между 1925-1944 година, заслужават най-много внимание. Защото паневритмията е създадена в този период. През 1922, да се коригирам, е дадена една от първите песни на паневритмията, но това е само музиката. По-късно са дадени 25-та още две. И така нататък, около 30-та година, от 27-та година има данни от Елена Андреева и от Крум Важаров, доколко спомням спомените на Крум Важаров, че през 1927 година вече са били създадени част от упражненията. Имало обучение в тях. Не всички, но част от тях още 27-та година са създадени и са продължило това създаване до 1933-та все още не са били дооформени, тъй като има непубликувано и не е официално описание, което показва, че тя е била в етап на създаване, макар и доста оформена. Някои упражнения се разпознават напълно и са съвсем така. Други са в повече и са излишни. Значи, смятам, че тези от авторите, които са присъствали в тази школа от 1922 до 1944, познават паневритмията не само като последен факт, но и като процес на създаване и могат да отговорят на много въпроси, които са проблемни. А също така, са имали дълги години практика и когато някой им каже, виж, това не е така, те могат да се обосноват на своето дълбоко познание за паневритмията, което е, тя е станала дори и навик за тях и е станала нещо толкова познато, че те могат да имат определено мнение, да не се поддават на манипулации от, от външна страна. Значи следващото е самите хора да имат определени качества, които ги правят способни да се занимават с това нещо. Първо, разбира се, да са разумни, интелигентни, музикални и в сравнително добро здраве, за да могат да имат практика в паневритмите, да са опитали, а не само да се гледали отстрани, да се практикували. Да имат добри двигателни способности, разбира се, афинитет към паневритмите и желание да изучават все по-добре и все по-добре да се учат от най-добрите, които са били около тях. Смятам също така, че трябва да имат някои лични качества, като търпение, прецизност, склонност за работа с детайли, склонност към описание на такива движения. Не на последно място да са имали професионална подготовка в тази област. Трябва да са се опитвали да описват движение, това някой да ги е коригирал по възможност или поне да са работили, да са били обучавани в тази област. Трябва по възможност да са много добри музиканти, за да могат да са сигурни как да опишат музиката по тактове и не само по тактове, но и по времена. Защото някой път един такт е голямо нещо и в паневритмията при по-бързи движения случват много работи. Така, значи следващото е да имат богат професионален опит в областта на музиката, описанието на движенията, да имат опит и в самото, за тези, които вече четат и описания ги тълкуват, е задължително да имат и опит в двигателното обучение, за да могат да преценяват някои детайли. Също така, съвсем не на последно място, смятам, че трябва да имат познания върху философията на паневритмията. Върху вътрешния смисъл, защото нейният вътрешен смисъл е свързан с движението. И когато има някакви неясноти,
ние може да се позоваваме на това и на това описание, но също така може да се опитваме да разсъждаваме и за смисъла на движенията, тъй като автора е казал, че тези упражнения изразяват някакви идеи с музиката си и с движенията. В този смисъл може да се мисли, но тази област е по, как да кажа, неясна, защото може да има различни хипотези и те да са противоположни. И аз съм срещала за мотивация на едно движение да се изпълнява по един или друг начин и за двете противоположни начина много обосновани на вид и аргументирани мнения. Тоест, тази област смятам, че трябва да се развиваме още, за да може да достигнем способността по разсъждавайки върху смисъла на упражнението или върху неговия ефект върху хората, да определим кое движение е по-доброто. Или, т.е. от гледна точка, кое е по-близко до оригинала, в настоящия момент разсъждаваме. Също така, да са запознати с словото на автора на Правитнизъм, има пред с неговите лекции, беседите и с принципите, които той влага в паневритмията и които лежат в това слово. Например, един много важен, той казва, че в неговото учение, знаете, мисля, че всички, но все пак да го кажа, основните принципи са любов, мъдрост, истина, правда и добродетел. Това са петте основни принципа, които са вложени в последния дял на паневритмията пентаграм. Но така или иначе, как да кажа, един добър преподавател по паневритмия трябва да разполага с ресурс във всичките тия пет области. Трябва да бъде истинолюбив, т.е. да не изпада в заблуждения заради желанието си да докаже едно или друго нещо, да се опитва да бъде обективен и да извади позитивното от всяка ситуация, което също спада към тая добродетел мисля, да види доброто в ситуациите. Също така, трябва да има любов към самата паневритмия, за да се посвети, нали, по-задълбочено на нея, към хората, които са занимавали с нея и които са предходни негови учители, дали независимо са учители и не, да има уважение към тях, защото уважението според мен е някаква проява на любовта. Когато обичаш някой, ти го уважаваш. И защото няма съвършени хора на тази земя, да кажем, така е поговорката, въпросът е, че наблюдаваме една негативна тенденция към напълно пренебрежение и неуважение към авторитетите предходни в паневритмията, която се проявява сред някои хора. В повечето случаи такива отделени групи, които не са успяли да се впишат в групите на повечето практикуващи паневритмия, но имат свое мнение и се опитват активно да го разпространяват навсякъде по интернет и как ли не. И как да кажа, смятат, че тези, които са играли паневритмия с Петър Дънов, например, не са могли да я научат и са бъркали основни движения. Не са могли да стъпат с десен крак на време, нито с ляв. Не са могли да запомнят едно упражнение правилно, като го играят. Нали си представят от 33-та до 44-та с него? Едно упражнение да не можеш да научиш и да го изиграеш правилно. И се твърдат такива смешни работи. Сега, аудиторията на учителя Петър Дънов е била доста разнообразна. Сега със сигурност имало някои хора, които не са могли много добре да схванат упражненията, защото няма достатъчно способности да ги научат за детайли, или защото не са обучавани. Ако влезеш в кръга и учиш от който ти падне, може да не научиш какво да трябва. Нали знаете, ако искате да учите английски, трябва да отидете в Англия, а не в Китай, защото какъв ще то английски? По същия начин, ако който иска да учи паневритмия и да научи добре паневритмия, трябва да отиде при най-добрите и от тях да се учи. И след това, нали, да продължава нататък. Значи, искам да кажа, че хората описвали, написали тия книги, са изключително, по мое мнение, са изключително интелигентни, способни. Всички са с по едно висше образование за средата на миналия век, това е било голяма работа, не е като днеска, т.е. като днешните времена, в които почти всеки е висшист. Т.е. те са имали способности, надминаващи едно средно ниво и на всичко отгоре са били много разумни,
Защото аз съм си направила труда да се запозная доколкото мога с спомени техни или спомени за тях. Тоест те заслужават нашето уважение. И аз мисля, че те са успяли да научат паневритмията възможно най-добре, или поне повечето от тях са играли доста добре, щом са се хванали да пишат описания. Самите те са до някъде са преценили със своите сили, но и по техните описания, по спомените тях, разбираме, че те не са се надценили по отношение на способността си да играят паневритмия. А по отношение на способността си да описват движения, не смятам, че всичките са се оценили правилно. И сега ще разберем защо. Значи следващото, само да довърша с тия критерии. Второто нещо, което трябва да оценяваме, както казах, втората група, освен авторите, да ги по някакъв начин да ги класифицираме, от кой тип художници са, също така да определим самото качество на описанието какво е. Нали? Защото ние по картинката може да разберем кой е рисувал. Детето ли е рисувало, някой по-така на голям възраст или някой велик художник. Самата картина ни говори, по същия начин самите описания ни говорят какво представляват те, ако ние имаме познания да ги оценим. Значи, самите описания е необходимо да бъдат с еднозначност на думите, да няма думи, които не се придават под вас мисъла. Трябва да е пълно, изчерпателно и точно това описание на движенията. Необходимо е да има точност и съответствие между музиката и движенията, да се разбира точно как съответстват музиката и движенията. Ако на някои места не се разбира музиката как е на тия движения, това е проблем. Тя може, тази информация може да бъде манипулирана и да не разбрана правилно. Също така, самият текст трябва да бъде непротиворечив. Ако в текста един път се говори едно, друг път друго за движенията или има противоречие, това показва, че този текст не е достатъчно работен най-малкото. И не е довършен достатъчно, за да се разчита напълно на него. И накрая, самото описание, доколко е систематизирано и структурирано добре. Защото това също е една много важна оценка за опита на този, който прави това нещо. Много важен факт, който искам да обърна внимание, има ли илюстрации в описанието? И какви са тия илюстрации? Първо, най-лошия вариант няма никакви илюстрации. Второ, по-добрия вариант има поне рисунки. Третия вариант има снимки. И четвъртия вариант, който не се е случил към никакво описание, защото е нямал тогава възможност, има филм към описанието. Така, значи, защо е важно това? Защото в някои случаи авторите разчитат снимките да кажат някои неща, които те не са уточнили до край. Да потвърдат всичко това, което са написали, а също така да кажат нещо повече, което те не са могли да кажат, понеже е много сложно или е трудно, разбирате ли? Може да се направи допълване на снимката с текста и това вече е съвсем друго качество. Затова е много важно тия описания имат ли снимки. Тези първи три са издадени до 44-та година, следващите по-късно. Трябва да се има предвид кога са писани, защото това също е важно. Значи по писане, т.е. по времето, когато са писани, те не са така подредени. Аз съм ги подредила по година издаване. Значи тази наистина е писана в първа. Тия, не знам, може би и по едно време да са били, защото са много близки като години, но вероятно от тази първа, тази втора. По отношение на описанията, това е следващото описание написано и чак следващото това, макар че е издадено по-късно, просто защото не е имало условия и се чакаха да се, доколкото знам, са чакани да се появят снимките към описанието, за да се публикува. И когато те се появяват, той излиза на бял свят в пълнота. Затова то, макар и по-късно издадено, е по-рано написано от това. И разбира се, това описание не знам кога е написано, но мисля, че също е така през по-последните години. За него трябва да се изследва още. Защо смятам, че това е важно? Защото някои хора пропускат факта, че това издание излязло в 1938 година и е написано преди паневритмията да бъде завършена. Това е безспорен факт. След като предстои създаването на един нов дял и включването му в паневритмията, следовател тази паневритмия още е в процес на създаване. Най-очевидният факт. Второто,
Знае се от писмени, от спомени, публикувани спомени, описания, разговори с автора, че той е продължил да усъвършенства някои детайли в тези упражнения и да внася не много големи, но нови подобрения в тях. И след 1938 година, затова има доказателства, например, в тази книга, в упражнението АУ, не пише, че се повдигаш на пръсти на предния крак, докато го играеш. Тоест, играе се на цяло стопало на предния крак и задния крак само се повдига във въздуха. Обаче, в последствие виждаме в книгата «Акулирана човешката душа», втори том, че автора е казал в разговор, който е стенографиран и след това публикуван за времето, че той казва, че на това упражнение е хубаво да се повдигнеш на пръсти, защото еди какво си и дава философския смисъл на това. Тоест, разбирате ли, че това вероятно не е присъствало тук? Ами просто е дадено по-късно. Това не означава, че то не е на автора, защото си е позволил да го съчини след 38 година. То пак е негово. Значи, според мен най-добрите описания ще са тези, които са създани в периода между в 44-та година или близо до нея след това. Защото просто те ще са присъствали на целия процес. На създаването. Ще са видяли последните подобрения, корекции, детайли, идеалове, които е внесъл. И ще обединят цялото това в едно описание. Разбирате ли ме? Хубаво е да не са и много далече от 1944 година, защото в някои случаи по отношение на някои детайли може би нещо да бъде забравено. Например, ако пишеш след 30 години описание, като си го учил с автора преди 30, си го играл с автора преди 30 години, го пишеш след 30 години, зависи каква ти е паметта, но се поставя под въпрос дали ще си спомниш всичко абсолютно точно или главното ще е така, но тук там е някой детайл ще се губи. В този смисъл, моето предложение е всъщност, че за всичките описания са важни, аз смятам всичките тези за оригинални, защото те са написани от хора, които са присъствали достатъчно дълго в школата, на създаването на паневритмията, на практикуването и с автора, в продължение на този целия период, в който той е дал. И в този смисъл те са първи, техните описания са оригинални, според мен. Значи следващото е, много важно нещо е, дали описанието е ползвано от някои хора, които разбират от описания? Доколко са го чели хора, които разбират от такъв текст? И доколко са го употребявали? Защото нали разбирате, че ако аз публикувам една книга днес и никой няма погледне, тя е след 50 години, няма да е ясно какво съдържа. Защото един текст и всяко произведение се установява каква му истинската стойност, когато то първо си свърши ролята, разбира се, и второ, когато го ползват хора, които разбират колкото автора или повече от него от тая материя и могат да му посочат, или той сам да види, ако си чете описанието, грешките и те да бъдат коригирани. Защото искам да ви кажа, че описането на паневритмията е една много сериозна задача, която изисква много способности и не само способности, просто изисква такъв ресурс и търпение и време, че просто е голяма задача. Аз не смятам, че това е задача, която един човек може само да свърши добре. Просто защото, разбирате ли, той трябва да е професионален музикант, професионален хореограф по възможност, да бъде професионалист в описанието на движения, нали, на всичко отгоре в философията много да разбира и накрая да има нагласата да се занимава с такова нещо, защото някои хора играят много прекрасно паневритмия, но не им се занимават да седнат да пишат описания. Няма такава нагласа, нито такава склонност. Просто това изисква някакви детайли, да имаш желание и боравене с текст и самия текст да знаеш недвусмислено как да го ползваш като думи и въобще е сложна работа. И в този смисъл аз сега искам да ви кажа, защото ще се изкажа за някои от тия описания, доколкото ми позволява времето, просто да кажа, че когато ги оценя като текст преди след малко, или поне някои от тях в основни линии,
Това не значи, че, как да кажа, че смятам, че авторите им са хора, които не са достойни за уважение, напротив. Аз смятам, че всички от тях заслужават уважение. Просто повечето от тях имат изключителни способности в разни сфери на живота и заслужават нашето напълно уважение. Още повече искам да ви кажа най-голямо, защо най-много ги уважавам. Защото всичките са направили тази работа безкорисно. По собствено желание, със собствени усилия, без някой да ги кара, без някой да им плати. Тоест, и те са го направили с идеята, доколкото аз разбирам от техните спомени, че паневритмията е едно богатство, което трябва да бъде съхранено в името на българския народ и на цялото човечество. Тоест, те са свършили една работа за цялото, както казва автора на паневритмията. И са го направили по най-добрия начин, на който са способни. Така, значи, връщам се отново на това, че ползваните описания, които са четени от други хора, които разбират от такива неща, дават възможност да се получи обратна връзка към автора, евентуално да му се каже какви грешки има, неясноти и неточности, и той евентуално, ако има следващото описание, да ги коригира. И сега, въпросът е, колко от тия описания имат второ издание? 1938 година е написано от Милка Прелеплиева, тя не издава втора книга. Говоря за описанията на движението, защото принципите и музиката са написани от други хора. В Слънчеви лъчи още не знаем кой е направил описанието. Те просто са били, как да кажа, са смятали, че е самохвалство да се изтъкват, че са направили това нещо и не са си написали имената. Ние по спомени знаем кой какво е писал, но за съжаление за това не е ясно описанието на движението на Слънчеви лъчи, кой го е писал. Само по качеството му може да имаме някакви предположения, но те са много мъгливи. Следващото описание е написано от Крум Лъжаров и доколкото разбирам от Мария Митовска до някъде, може би по-скоро тя ми е казала на мен, защото съм е разпитвала за тая книга, че не е писала тя описанието на движенията, а е направила една от глава, която е свързана повече с философската част и с разбирането за това какви трябва да са движенията и такива неща. Така, значи аз отплеснах. Но, така или иначе, приключвам с това да кажа, че... какво искам да кажа? Искам да кажа, че това не е преиздавано като движение въобще. Това не е преиздавано по време на автора, т.е. или от този, който го е написал, за да си коригира сам грешките въобще. Това също не е преиздадено от автора, просто защото след неговата кончина, нали, е написано. Тази книга също не е въобще издадена дори от авторите им при живе, защото не са имали възможност. Те са я писали, доколкото е известно, през 1945-1945, 1947, даже до 50 някаква година имало малко редакции, за да си коригират нещо. Тоест, макар че не са издали и преиздали, те междувременно са имали някакъв период от време, в които са се саморедактирали някой, което е добър признак за описанието на първия дял на тази книга, говоря, за първия дял на паневритмията. И книгата, описанието на Елио Зунов, въобще не е издадено и разбира се, също не е имало, за сега не е известно да е писал той подобрена редакция. Искам да ви кажа, това създава доста въпросителни. И единственото нещо, което е преиздадено по време на автора, е музиката на паневритмията. За първи път тука и за втори път тука. Защо казвам това? Защото аз съм на мнение, сега не, това е моето мнение, разбира се, някои хора може да съгласят или не, че нещо, което е преиздадено, особено преиздадено по време на автора, един вид е потвърдено. Ако има корекции, това са корекциите. И то е ползвано. Сега, аз съм чела, че това описание те въобще не са го почти поглеждали. В смисъл, защо? Някои хора не могат да разберат защо не са чели това описание, защото ние го четем, нали? Или повечето хора се роват днес. Представете си, през 1927 година авторът започва да им дава едни упражнения, ги учи на живо. Не им ги пише и да им праща бележки. Това е упражнение, си играе така десен крак на там, играете го сега по описанието. Излиза на поляната и им ги показва. И те го играят пред него, музикантите свират, той е създал музиката и по тази музика им показва движенията. Седи там и ги гледа, коригира ги,
присъства, научава Катя Грива и още няколко, които не знам, не ги пишат явно от скромност кои са, наречени учителки по аневритми, които той е посочил да обучават другите, защото се справят добре. Но всъщност те са учили от самия автор и от учителките. Защо трябва да четат описание, след като ти си го научил вече? Какво има да четеш описание? Ти го знаеш от първия източник, който седи пред тебе и го играе всеки ден на поляната през 6-те месеца, когато играят паневритмия. И на всичко отгоре, ако искаш нужда от детали, може да ходиш да го питаш, може да ходиш и учителката да питаш. За какво трябва да четеш описание? Ме не са го чели. А тези, които са го чели, са имали разнообразни гледни точки за него. Аз, когато за първи път видях това описание от 38 година, също вече знаех да играя паневритмия. И даже бях преминала курс за начинаещи, след време курс за преподаватели. Нали си разбирате, че смятам, че съм за настоящите епоха, съм е доста добре научила като движение, за да мина през тия работи. И когато отворих за първ път, просто погледнах 2-3 неща само на някакви страници, които ме интересуват. Конкретно, въобще не съм я чела цялата. Това да четеш подробно този текст изисква доста време, внимание, което не винаги човек разплака, пък защо ли му е нужно. Ако не му е нужно, няма да го направи дори да има време, ще прави други полезни неща. Искам да кажа, че по мое мнение, например, тъй като има описание, аз имам и не само аз, ми съм получила паневритмията, това издание на паневритмията, описанията на движенията, личната паневритмия на Катя Грива съм и я имам копирана. Тази, която е посочвана най-често като учителка по паневритмия. Тази, която посочат, че трябва учителя Петър Дънов и е казал да учи другите и е показвал как трябва да ги учи. Има спомени, че е викнала в стаята си и е показал това упражнение така, онова така трябва да им показваш. И тя каза, че той не е играл много по-красиво и по различен начин сравнение с Наполяната. Т.е. тя е била обучавана по друг начин и специално за да е подготвена да свърши това. И тя в своето описание тук там си прави някоя бележка, точно аз когато допълва някакъв детайл, който смята, че е липсва. Точно като аз, когато видях това описание за първи път. И аз твърдя, че тя не го е чела обстойно и да се занимава с него. Защото щеше да напише много повече работи. Но просто ни е било нужно, предполагам, защото трябва да чете това описание. След като тя има друга работа, да обучава хората на това, което знае от първа ръка. Така, значи това са описанията и сега искам да се спреме на тази паневритмия в по-голяма степен. Защото, както казах, има тенденция да се твърди, че че тези, които са учили паневритмия от автора, не са успяли да я научат, били са много неспособни, което за мен е абсурдно, и не са успяли да я научат и един вид не са я освоили правилно след колко да сметнем от 30-та година до 44-та година, това са 14 години. Играеш 14 години упражнения с автора и не успяш да ги освоиш. Те не са много сложни тия упражнения. Ако ти не успееш да ги освоиш, какъв си ти? Според мен не по-малко от 50% от присъстващите на онази поляна са били достатъчно интелигентни, разумни, способни и така нататък, за да се справят с тази задача. Още повече и следното нещо. Самия автор е бил с разбирането, че трябва да им даде нещо, което те могат да освоят. Разбирате ли ме? Той е пригодил тази паневритмия за тях. Създал я така, че те да могат да я освоят. Защо смятам така? Защото има спомени, в които се казва, че още през 1925 или между 25 и 27 се опитал да им даде упражнения от паневритмията. Не точно последния вариант, но нещо като части от паневритмията. Елена Андреева казва това. Една от авторките на това описание, което смятам за най-добро на първия дял на паневритмията. Всъщност, тя казва, че той им е дал да играят упражненията и те са се опитали, но това може би е било пентаграм. Поне за сега информацията, която съм срещала тук там е, че вероятно се опитал да им даде пентаграм да играят в този момент. И тя казва, обаче на нас не се видя много сложно и ние участвали са, опитвали са, но не са се справили явно добре и не им е било явно много приятно. И той е прекратил. И ги оставил. И изчакал да минат години, докато отново се опита да им ги даде, когато те вече са пораснали по някакъв начин, за да ги възприемат. Тоест, идеята, че тези хора, които са играли паневритмия с Петър Дънов,
не са успяли да я научат. И ние сега въобще не трябва да зачитаме това, което те са ни предали като практика на живо, е абсурдна. Просто е абсурдна. Просто защото това е подценяване на автора, че той е в състояние да им даде упражнения, които те са в състояние да изпълнят. Той самият е бил достатъчно интелигентен, за да им прецени какво могат. Те да им дадат това, което могат, защото той им дадел, искал да им даде практика, която работи. Нещо, което им помага да са по-здрави, по-жизнени, по-доволни, по-щастливи, по-вдъхновени, по-изпълнени с радост от живота. Ако им даде нещо, което не могат, мислите ли, че няма да се депресират или ще си свършат работа? Руси, може ли в тази връзка нещо да кажа? Кажи. Спомените на Мария Златева, Изгребът, том 1, страница 352. С години едни играеха едно, а други друго. Това предизвика на одобрението на учителя и той каза: трябва да се оправят движенията и да си играе правилно. Така не може. Вие вредите на мен, на себе си и на останалото човечество, защото от погрешно изиграните упражнения се създават дисхармонични състояния и вихви и те се прехвърлят на останалото човечество. Вие носите отговорност за това, което става тук на поляната с паневритмията и за онова, което излиза от нея в света и създава съдба на човечеството. Това, за да го каже той там на поляната, означава, че е видял разминавания, с които той е преподавал дълги години, но той не е бил съгласен. Едни са играли едно, други друго. Това, къде каза, това, че не, това не означава, че те не са били интелигентни. Напротив, ние дълбоко уважаваме всички тези автори. Те всички са се стремили явно да доизяснат нещата за тази паневритмия, за тези движения, за този замисъл, който е имал учителя с тази паневритмия за българския народ и въобще за цялото човечество. Но описанията от 38 година би трябвало на местата, в които в момента има разминавания, да се уточнат с последващите автори. Защото ние знаем, че това са 4-5 възлови упражнения, при които има разминавания. Добре. Иначе, дали ще бъде казано стъпка в дясно с десния крак, ние го виждаме на филма, че е изнасяне по нашите термини, ти знаеш, на кинезитерапията и на физическата култура. Изнасяне кръка в дясно и докосване с пръстите земята, но там тази, която е записвала, го е записвала стъпка в дясно. Ние знаем, че това е изнасяне на кръка. Това не е трагично, че е записано така. Трагичното е в разликата на движенията. Той казва, че движението на втората част на упражнение е отваряне. Лява ръка идва пред гърди и движението започва навън, от пред гърди навън. Всички го играят обратно. Чакай, моля ти се. Ето тези разлики трябва да се уточнят. Ти откъде знаеш какво е казал той? Че... Ами то го има записано. Момент, това е на Мария Златева. Не. Искам да кажа... Помня Мария Златева, тя беше силна в инструменталното изпълнение, но слаба в хореографията. Добре. Моля сега, ако обичате малко да бъдем... Това е предаване на Мария Златева, какво казал... Тук като уточниме тези възлови разлики, които се дават и които дразнат... Би ли ме изслушала, защото аз не смятам, че ще може този въпрос... А не, че не уважаваме всички тези автори, напротив, уважаваме всички. Аз нямам предвид. Въпросът е да няма различие, когато се качи нагоре и играем едни, играят едно, други друго, което е възмущавало и учителя още тогава. Добре, трябва. Благодаря много за напомнението. Айде най-накрая да се реплики в дуплики. Добре, предлагам за сега да ме изслушате, защото вероятно докато говоря ще дам някои важни отговори, които ще спестят излишно обсъждане. Накрая ще ви помоля да зададете въпросите си. Така, искам да кажа следното. Аз съм на мнение, че трябва да се постави някаква йерархия по отношение на това, кое е по-важното. Защото ние в момента имаме тези описания. И те съвкупно, заедно всичките, дават доста добра картина. И по 4 детайла само има противоречие в общи линии между тях. 4 детайла от толкова много упражнения, искам да ви кажа, това е нищожна част. Това е сигурно 1% от цялата работа. И какво се получава? Че заради този 1% някои хора, които имат нужда да се проявят и да водят борба, защото такова явно нуждата им в живота да правят това, се почва едно
противопоставени, такива теории, абсурдни. Просто не искам да коментирам. Защо казвам това? Защото аз съм чела, че той, авторът, също така и ме е казал следното. Че трябва да имат хармония, докато играят паневритмия. Защото ако я нямат, това е също така огромен проблем. Аз съм на мнение, че по-големия проблем е дисхармонията, споровете и разправиите, отколкото някакво движение наляво и надясно. Вярно, че тия движения са символични. Те изразяват някаква идея. И ако го направиш не много правилно, тая идея няма да е много добре казана на езика на движенията. Не казвам, че е хубаво. Обаче, как мислите, каква ще е тази практика на паневритмията, ако те като се съберат там, спорът непрекъснато това движение така ли, онова движение така ли, непрекъснато са в разпа и връжда. Еми, че принципа, който лежи в основата на паневритмията, е свързан с любовта и с мъдростта и с разни такива неща, от които проистича задължителното условие тия хора да успеят да намерят начин да са толерантни, да се понасят, да не се фанатизират, да успеят да се справят с принципа, който е най-важен. Това е принципа в хармонията. Ако в тая паневритмия няма хармония, ако ще да играят съвършени движения, нищо не струва тя. Разбирате ли ме? Това е моето лично мнение. Аз в момента ти отговарям на тебе само. Искам да кажа, че когато в момента не сме в състояние да уточним тия 4 детайла и да имаме крайно мнение, което всички приемат, защото аз имам мнение за него, но някой друг има друго мнение, трето, трябва да се постигне по консенсус. И те трябва да играят едно и също в момента, ако са разумни. И тогава няма да има никакви дисхармонии, нито физически, нито по-нагоре на етажите на мисленето и на чувстването. В този смисъл паневритмията е един голям изпит. Тя е едно голямо благословение. Тези, които играят паневритмия, само знаят колко е силна. И разбира се, някои други, които не само играят, ами си направили труда да изследват. Защото аз имах честа или възможността, или как да кажа, удоволствието да изследвам паневритмията, началното обучение по паневритмията, въздействието на паневритмията по време на един сезон при практикуващи. И това, което излезе като научни данни, в тази книга са описани, много детайлно, ако искате може да погледнете, показва, че тия хора, дори само като отидат на един курс по паневритмия за 6 месеца, получават изключително благотворни резултати. И физически, и психически. Значи подобрават им се някои физически качества, равновесието, сила, някои мускулни групи им се подобряват. Други изследвания показват, че им се подобрява подвижността, ребрената, удържането и какво ли не. Не говоря само за това изследване. Получават се изключително благоприятни психологически промени. Значи намалява се депресивността, намалява се значимо тревожността, намаляват се ред негативни показатели, няма да ги изборявам всички, защото това не ми е цял сега. И на всичко отгоре позитивните психологически конструкции се подобряват значимо. Те стават по-щастливи, по-устойчиви на стрес, по-работоспособни, по-вдъхновени, с повече позитивни емоции. Вие представете ли си каква е тази практика, която само от един курс за начинаещи за 6 месеца, в който те са играли един път или два пъти седмично, т.е. имали са 24 до 35 занятия, дава такова мощно положително психологическо въздействие. Това значи, че паневритмията е метод, който без много усилия, както казва неговия автор, дава много добри резултати. Тя е просто изключително ефективна и затова толкова хора се интересуват от нея. При положение, че тези хора, които са играли тази паневритмия, я играят така, както ние я знаем, и както някой смята, че не било по тия 4 движения според описанията, и въпреки това са получили тия резултати, разбирате ли колко е мощен този метод и той не е разклатил основите на света. Така. Значи, сега искам да продължа конкретно с това описание, защото мисля, че има и ще най-много ще ме извините, нямам време с всичките, защото това трябва да ни отнеме няколко дни да се занимавам стойно. Но тъй като това описание в момента е най-обсъждано и около него се въртят най-много теории и хипотези, аз държа
от гледна точка на професионалист в областта на двигателните движения, да ви кажа какво пише тук. А от там нататък всеки разумен човек ще си прави изводи. Значи в това описание, първо, в началото пише, че упражненията се правят на открито при изгрев слънце, играчите се нареждат в два или повече концентрични кръга, като на всеки играч от първия кръг отговаря такъв от втория, третия и така нататък кръгове. Тоест, в изходно положение още не се описва, че те са по двойки. Те са в някакви кръгове, които се отговарят, но може са три кръга и да са по тройки, така да се каже. Това или е първи вариант ранен на паневритмията от 38 година, или е грешка на описанието, не може да кажем. Сега затова го оставяме на страна. Значи следва самото описание, с което почва с упражнението пробуждане. И сега искам да обърна, да ви помоля, има ли от вас някой, който не е играл паневритми и не е виждал? Добре. Искаш ли да направим един малък експеримент? Аз да ти чета тук какво пише, а ти да се опиташ да го... Да, ама не си виждала паневритмия или си я виждала само така? Ами, гледала съм, смисъл, части, цялостно и... Значи не ставаш, чакай, извинявай, не ставаш да експериментираш. Да, благодаря ти. Защото трябва да е някой, който въобще никога не го е виждал това и няма представа... Гледала си... Помнила нищо, така че... Добре, а знаеш ли все пак как се движат? Виждала ли си ги как се движат в началото, в края? Не. Добре, ела, ако обичаш. Така, тук пише изходно положение. Всички обърнати надясно, един след друг. Какво е това надясно? След като не се знае към къде са били в началото. Нали? Надясно е неясно. Ако пише в началото всички са обърнати към мен и къде си, после се връщат надясно, е ясно кой е надясно. Ама всички обърнати надясно така върлено, нищо не значи. Значи не е ясно как са подредени. Може да са подредени и точно обратното и по не знам си какъв начин. След това, ръцете на раменете, лакти хоризонтално страни, със свити пръсти. Носете прибрани. Добре. А сега се първо слушаш, нали? Ход на движенията. Десния крак напред. Да. Десния крак напред. Добре. Едновременно разтваряне ръцете в страни, с длани нагоре. До хоризонтално положение. Левия крак напред. Ръцете обратно на раменете с лакти хоризонтално страни. Добре. Благодаря ти много. Това е първото упражнение. Значи тук се получи във варианта, в който нали правим така и после добавяме крачката. Следващата или ще е същата, или ще е другата с добавна. Виждаме един вариант в това описание. И сега да ви кажа, понеже ми е работата да съм наясно какво пише тук и не какво не пише. Повечето хора, които въобще са чели това описание, винаги са знали паневритмия преди това. По мое мнение. Защото всички дете като го хванат и го четат, и това, което липсва вътре, понеже го имат в съзнанието си, го допълват и въобще не разбират какво липсва. Тук сега ще ви кажа какво липсва. За да си дадете сметка, може ли по това описание от 38 година, единствено по него, да се коригира тази практика на паневритмията, която ни е предадена на живо от учителките от следващото поколение, и да се коригират и да се изхвърлят всичките следващи описания като незначителни и нямащи никаква роля, и паневритмията да се коригира по това. Моето твърдение, което сега ще обоснува, е, че това значи да искаме, което тази картинка, да коригираме е тази. Сега има една госпожа, която няма да й казвам името, ме предизвика до някъде да вода тази лекция, защото аз съм говорила някои от тия неща, които ви казах пред преподаватели по паневритми. Смятам, че това е материя за преподаватели. Но тъй като се нароиха всякакви хора, които нямат абсолютно достатъчно способности да се справят с тази материя, а са толкова активни, че са познали по медиите, по институциите, по интернет, сайтове, обучават вече преподаватели по паневритми и не могат да се справят с елементарни разсъждения. Та въпросът е, че нали си представяте, според мен е тази паневритмия като описание на движенията, ето това. И тя твърди, че по тази картинка ние трябва да коригираме у нас. Нали разбирате? Значи, това дете трябва да му отрежеме два пръста,
за да стане с три или, или въобще да му ги махнем всички, защото тук няма пръсти. Това е абсурдно. Това е просто смешно. Обаче, понеже хората не разбират от описание, не разбират какво пише тук, и аз така ще ги разтървам с някакво упражнение, за да, за да има яснота не само в преподавателите по панелитни, но хората, на които се налага да избират и са поставени по този избор, макар че нямат никаква представа. А, все пак, Антоанета Янкова ли е госпожата? Не. Така, значи, тук в това описание пише следното, само да си намеря лището с най-многото бележки. Ето, тук съм направила голямо количество бележки. Значи, в описанието въобще не пише, че са по двойки, както се разбрахме. Не е ясно на къде се обръщат в началото. И въобще как, как е това. Защото, нали разбирате, не значи, че това е нещо, което написахме преди малко. След това обърнете внимание какво пише тук. Десния крак напред. Десния крак напред значи много работи. Десния крак напред значи това. Десния крак напред значи това. Десния крак напред значи това. Десния крак напред означава и нещо ето такова. Нали разбирате? Престрани до напред. Десния крак означава само да си го дигнеш и да си го върнеш на място. Не пише стъпка. Пише десния крак напред. След това, едновременно разтваряне ръцете страни с длани нагоре до хоризонтално положение, това вече е, що го е прилично. Левия крак напред, пак по същия начин. Това, какво прави левия крак напред? Не пише, че стъпва. Това означава, че в някои от възможните 20-30 тълкования на това упражнение, искам да ви кажа, може да се играе доста различно. Значи може да е не само сдигане, може да е с плъзгане. Може е това да е десния крак напред. Ето така да играем на място първото упражнение, нали разбирате? Тук не пише какво прави десния крак напред. Значи първо упражнение може да е така. А може сигурно да е така. Това всичкото това го допуска. Може да се свити крака. Нещо такова. Не пише, че стъпва крака напред. Това просто го няма тук. Това е липсваща информация. Просто значи това описание може с стъпване на пета или на пръсти. Никъде не пише как стъпват. Основно нещо паневритнето. Може така да си го правя. Нали разбирате? Не, еднозначно. Значи ето това. Това също ще включва в това описание. Така ли е това? Не, не. Ами, които знаят паневритмите и вече са научили от някои учители по паневритмия, казват, че не е така. Защото я знаят от другаде, но от това описание няма как да научат. Ако четат какво пише тук. И който го прочете, ще има поне 20 варианта. С така крака, с иначе крака, с така ръката, с иначе ръката. Тия движения се повтарят до края на музика едно. Обърнете внимание, понеже няма на този такт, на оня такт, онова. Възможно е при едно по-бавно свирене на музиката, той да направи два пъти повече движение. Представете си, че му пуснат едно бавно темпо, и той прави само е така, ще направи два пъти повече движение на тази музика. И бива ли сега едно описание да е толкова неточно? Ми той е едно бебешко описание. И по това описание някой твърди, че трябва да коригира паневритмията. И ми ще ме извини, ама това е невежествено твърдение. Второ упражнение. Първият ден на пролета. Изходно положение. Всички обърнати надясно един след друг. Пак казахме, не е наясно какво значи това. Ръцете събрани на гърдите. Една до друга. С длани надолу и пръсти насочени напред. Сега, в това описание думата ръцете се употребява в два смисъла. Единият смисъл е цялата ръка, а другия смисъл е дланта. И това се личи по упражнението, които са описани. Защото на едно място, като каже ръката, че се, няма да ви го посочам, но аз съм го изследвала това, на някъде се употребява като цяла ръка, а другата е като тази част от ръката. Това е за едно добро описание, това е абсурдно. Всичко трябва да е с един смисъл, само за да се разбира за какво става въпрос и да е точно. Значи тук става въпрос за вероятно за целите ръце. Значи ето тук събрани една до друга. И Катя Грива в нейното описание е написала едно тикче на това място и е добавила с пръсти една до друга, като явно искала да покаже, че това упражнение примирение, пръстите се едни до други се допират. Тоест е пропуск на текста, че не пишете, че пръстите се допират отпред в изходното положение. Изходното положение на краката въобще не е споменато в това движение. Няма го. Как са краката, какво правят, липсва тази част. След това ход на движението.
Десния крак напред, пак същото. Нали разбирате? Може да е с провлачване. Или с ето така, или с дигане, или с престрани. И въобще да не стъпиш крачка. Това е след десния крак напред. Ръцете с плавно дългообразно движение страни. Дъгите са вдлъбнати линии. И сега да погледнем какво значи първо ръцете, вероятно са дланите. Значи ръцете с плавно дългообразно движение страни, дъгите са вдлъбнати линии. Нали? Който учи паневритми, знае, че така се прави на това упражнение. И така си го разбира, като чете това описание. Но искам да ви кажа това, защото той знае. Дълбнатите линии са така, също. И това са дълбнати линии. И така може да го направиш. Не са ли дълбнати? Дълбнати са обаче на друга страна. Значи, тук има двусмисли. Може ли пък казвам да е вдиха на пръстите или всички? Не, тя е добавила само с пръсти. Да, защото може да се. С пръсти е добавил, той нейното не е съвършено точно, но е добавил, че нещо пръст, че пръстите са едни до други. Значи, след това левия крак напред, ръцете по обратния път идва до изходното положение. Нали се разбрахме, че това нещо и на всичко отгоре ръцете с плавно дългообразно движение в страни. Хубаво, нали, може така. Разбрахме се, че и така е дългообразно, но не пише докъде. Докъде? Нали? Може и до тук. Това е страни. И тук е страни. Само, че е страни нагоре. Значи това нещо може да се изпълни така, така, така до там. И дори още малко почти, защото вече е съвсем горе, като ги дигна нагоре. И през обратната посока, ето така, настрани. Пък може и до тук да са настрани. И това всичкото този текст го допуска. И няма да задълбавам повече, защото искам да ви кажа, че всичките първи 10 упражнения горе-долу са на това далече. И на всичко отгоре, са така описани, че изглежда, че, само да ви кажа, просто стават толкова варианти, вътре, че едно упражнение може да се играе сигурно, като предвориш колко варианти има за краката и за ръцете, поне по 10-20 варианта. Значи, на всичко отгоре, самия факт, че не пише, че са по двойки, и за първите няколко упражнения не пише, че са свързани едно с друго, това описание изглежда, че първото упражнение се играе отделно, спират. Второто упражнение се играе отделно, спират. Третото упражнение се играе отделно, спират. И чакай до тук някъде, май беше между трето и четвърто, сега ще ви кажа точно къде. Изведнъж се появява, че те са свързани. Значи излиза, че първите са отделни и там от четвърто нататъка вече стават свързани. Остави се, че не пише и преходните движения как точно стават. В края на музиката, между упражненията, и на предното упражнение или в началото на другата и въобще не са ясни какви са. И на всичко отгоре, накрая става ясно, като се опишат първи 10 упражнения, че... Къде беше края това? Чистене, летене, забележка след 10-тото упражнение. Тия 10 упражнения се повтарят едно след друго без прекъсване. Как го разбирате това? Че се повтарят едно след друго без прекъсване. Аз се чува какво значи това. Това тук първо може би има някаква грешна дума, че се изпълняват едно след друго. Обаче, нали разбирате, че може да се разбере, че само те се играят непрекъснато и това е се върти в кръг или нещо друго, защото не е много точна тая работа, която я пише. Което ни показва, че неописването на това, че първите три са свързани помежду си и първите три са свързани помежду си заедно с четвърто упражнение, е пропуск на описанието, защото на 10-то упражнение пише, че те се играят, ако разбираме по подразбиране това, което пише, че се играят последователно без прекъсване, излиза, че той просто не се е сетил да им уеднакви на всички да пише, че са свързани. А накрая го написал само и самото описание има вътрешно противоречие. Това означава, че това описание не е работено достатъчно дълго. И не е имало някой, който защото аз не казвам, че аз ще напиша по-добро описание. Но е много важно да имаш време, пауза. Един месец, два месеца, пет месеца и пак да го гледаш, за да ти се изчистят това свикване с текста, което ти пречи да виждаш грешките. Или да го фане някой друг, който разбира повече от тебе и да ти каже, вижте, това не е ясно. Обаче Милка Переглива го е писала сама. Тя е приела това като своя задача, явно е решила, че няма да е хармонично работи с други и го е направила каквото е могла. И сега искам да кажа, че
Има някои следващи упражнения, които са малко по-ясни. Но като цяло, качеството на описанието е горе-долу такова. Разбирате ли, по-нататък има подобрение, не е толкова зле цялото. Като неяснота имам предвид. Но така или иначе, това е едно описание, по което след като допуска по толкова много варианти, еми кой ще учи по маневритмия по него? Обречене! Никога няма да разбере какво е това паневритмия. Нито ще разбере, че да са по двойки, нито как точно ръцете, нито как краката, дали въобще да ходи или само на място да си дига краката или какво да прави. И толкова много неясноти ще има, че абсурдно някой да твърди, че по това описание трябва да се коригира практиката на паневритмията или пък следващите паневритмии, че даже филма, на който играят паневритмия заедно с автора, че и той нищо няма значение, не може не трябва да се гледа, и всичко, което трябва да се коригира, това могат да го твърдят само някакви крайно особени хора, с които аз повече няма да се занимавам, но се сметна за дъжд, защото бях предизвикана от куриозите, в които те бяха повикани в една телевизия да обясняват на широката публика какво е паневритмия и разни други абсурдни случаи. И искам в този смисъл да призова от тук нататък всички медии, всички институции и други въобще официални организации, които искат да разберат наистина какво е паневритмия, внимателно да проучват хората, които канят, за да не получават абсурдни и смешни и карикатурни представи за паневритмия. Така, искам да кажа, за да бъда така обективна, че това описание всъщност е една първа стъпка. Всеки, който прави за първи път нещо, което никой друг не е правил, е в най-трудната позиция. Освен, че е неточно, искам да кажа, че самия факт, че аз доколко знам, Милка Переклиева е свирила на пиано или поне през по-късните години от живота си, не знам защо има само две упражнения, аз доколкото видях, на които има някакви тактове. Тоест на едно там се споменава прехода на кой такт е. Мисля, че Евера беше на тактове, ако се не лъжа. Не, самото описание казва на този атак, на ония атак, само на няколко упражнения. Всичко останало на 1, 2, 3, което допуска такива невероятни варианти във вариране между текста и музиката, от това да играеш два пъти повече движение или пък там, където има неточност, да не можеш да разбереш, защото тя не може да си противоречи с наслагването на музиката, за да се коригират нещата. Просто много е важно едно описание да бъде и тясно свързано с музиката, да има на този атак това, на ония атак това. И описанията, в които това се случва, са това, това и това. Те са по-добри като движения. Това е факт. Значи просто са го написали на тактове. И са доста по-точни в това, което пишат. Няма такова нещо крак напред. Има стъпка. Сега не казвам, че са съвършени. И те, всяко има нещо да се коригира. Например, ето тази паневритмия беше издадена преиздадена тази година. И някои малки детайли, които са установил от ползването и през това време, от 9 години, че не са съвсем наред, са оправени. Ама защото е преиздадена. Така че трябва да се има предвид, нали, това. Сега, според мене, трябва тук вече да оценим авторите на тия три книги, доколко. И аз всъщност край на краищата да обоснувам мнението, защо смятам, че тая книга е най-доброто описание текстово на паневритмията. Значи, смятам, че когато един екип описва движенията, това дава възможност за гледна точка отстрани и корекция. Това, което ти не го разбираш, че не е ясно, другия може да ти го каже. И на всичко отгоре дава възможност те да са тясни специалисти в някаква област и да се допълват. Значи, това описание е написано от Крум Въжаров, който е много, той е с две образования, съм чела в неговата биография, много интелигентен, изключително ерудиран и много интересен човек, но той все пак не е музикант. Което значи, че справянето с тактовете може малко да му е неточно или да му мърда тук там е. Или със сигурност, това, което ми е направило впечатление, макар че не съм отделяла твърде много време да рова в тях, защото не съм разполагала, пък и не съм смятала, че е абсолютно необходимо. Например, той не си позволява да пише първо време, второ време, трето време. Рядко го пише това. А пише само тактовете. Разбирате, той работи с по-голяма времева такава. Разбирате ли? Другите казват на първи такт това, на втори такт това. И това, което се нанася на целия такт, е много по-ясно. Докато той казва на целия първи такт, ама в него може да има доста неща. И като кажеш целият първи такт, е по-груба работата, не е толкова точно.
Тоест, когато нямаш самочувствието на това, което имат музикантите с опит и с доста голяма практика и с образование в тази област, е по-сложно. И може някои неща да не са съвсем точни. Това описание също е по тактове. Явно те са имали всичките все пак някаква музикална до някъде подготовка, защото все пак са го написали по тактове. И, но аз смятам, че най-доброто от всичките е това по отношение на първия дял на Паневритмията, защото е написано от минимум трима, се твърди в един спомен и от 4 човека. Като забележете каква добра комбинация. Имам преди първите 28 упражнения в тая книга, които са публикувани. Музикант Мария Тодорова, професионален музикант. Тя, и не само тя... И теоретичен и инструментален факултет изкарва. Значи, тя е точно така. Тя е с много... Даже аз това не знаех, че и теоретичен и инструментален факултет е учила, но и е свирила дълги години. През цялото време в школата е свирила на пианото, да. И въобще е била много еродирана и интересна. Тя е присъствала през цялото време на даването на Паневритмията. И на развитието ѝ, и на музиката, и на философията. Т.е. била е много в час. И имала опита да каже това беше така, така беше, иначе да го твърди с някаква убеденост. Значи, тя дава възможност описанието да бъде точно от музикална гледна точка. И Армила Менцлова, кажете ми колко хореографи, балетисти имало в средата на миналия век в България и с хореографска подготовка, и с балет. И с това да разбират как се описва едно описание. Как трябва да го кажеш точно, как трябва да го подредиш, как трябва да е структурирано, как трябва да е точно. Значи хореограф и някой, който разбира от движенията много добре. Допълва още една важна част. И накрая Елена Андреева, която също е била в школата почти неотлъчно, доколкото знам от нея, спомням само 2 години е била учителка, през цялото време е стенографирала, т.е. тя е присъствала на целия процес. Да, и всичките са с висше образование, интелигентни, разумни, двигателно добре хора, които се комбинират и всеки от своите професионални познания и способности дава максимален принос към това описание. И действително, ако погледнете това описание... А четвъртия кой е? Четвъртия от спомените на Елена Андреева се твърди, че в някакъв момент и Катя Гривани е консултирала. Нали, не е участвала непрекъснато, но е била нещо като консултант. Елена Андреева съм срещала в нейни спомени това. И Весела Нестор. Весела Нестор. Може и тя, защото там беше и още някой други пишеше, без да се уточняват. Така, значи искам да кажа, че когато един толкова професионално подготвен екип направи нещо, то наистина се очаква да е по-добро. И ако разгледате описанието, ще видите, че то е по-добро. В него на първия ден на пробуждане, сега да прочетем упражненията, които гледахме, какво пише. Пробуждане, първия ден на пролетта, включва първите 10 упражнения, пише отгоре, след това пробуждане. Изходно положение, всички изпълнители са наредени по двама. Ясно е нещо, дето не беше ясно преди. С лице обратно на движението на часовниковата стрелка. С ляво рамо към центъра. И сега вече е ясно как са наредили. След което ръцете на раменете лакти хоризонтално страни. Пръсти свити и докосват раменете. Не само, че са свити, ами леко докосват раменете. Значи някакъв детайл, който също липсваше. Ход на движението. Първи такт. Първо време стъпка с десния крак напред. При първо, второ и трето време ръцете се разтварят хоризонтално страни, длани отворени и обърнати надолу. И сега да ви кажа, защо там беше нагоре, а тук е надолу. Затова има спомен и факт, който е установен. Значи, в началото автора е дал това упражнение с длани нагоре. Това е в спомените на Жуков. Съм го срещала. След което, в един момент, те са го научили с длани нагоре и го играят така. В един момент той почва да го играе с длани надолу. Без да им каже нищо. И те отиват при удобен момент при него и го питат как да го играем. И той нищо не им казва, а само прави така. И му отговаря по този начин на въпроса. И те от този момент почват да го играят надолу. Като им обяснил там при някакви други ситуации, че това е свързано повече с приемане от гледна точка на символиката на движенията, а това е свързано с даване. Явно е решил, че в по-късния вариант е по-добре да е така. Тоест, човек, за да може да се справи с тия разлики между описанията, трябва да има и някакви
по-друга информация, допълнителна, спомени и други такива неща. И да има разумността да се съобразя с всичките, защото ако всичките тия ги разберем като един процес, в края на краищата паневритмията въобще ще бъде много, много ясна. И искам да кажа, че смятам, че всъщност излишно се създават проблеми и напрежение. След като са могли това упражнение да го играят и така с него, и така явно е смятал, че няма да се разруши света от тая работа. Значи сега не бива да има спорове, така ли е това упражнение или онака. Важното е тези, които играят, да не го усещат като дисхармония помежду си, да не ги дразни, да не им създава конфликти и напрежение. Защото най-важно на тая практика е да създава хармония в човека. И тази хармония той просто да пренася в живота си и във всичко около себе си. И това е най-първия принцип. Това е смисъла на нещата. А формата вече, движенията, това е второстепенна работа. Още повече искам да ви кажа, аз смятам, че той нарочно ми оставил така някои неща. Не съм много. Погрижил се, похвалила е много Милка Переклиева. Знаем от нея спомен, че я похвалил, казала е така се работи за Бога. И тя го е написала в спомените си. И самата тя тълкува. Аз усетих, че получих едно, много се е зарадвала, защото той е похвалил, че тя го е направила безкористно. Че го е направила желание да направи нещо за всички хора, защото смята, че това е ценно за всички хора. И го е направила с любов и както може. Сега, защо някой мисля, че понеже той е похвалил и е казал, хоп, това е запечатано единственото описание на света, айде по него всичко да коригираме. Абсурдно. Няма как един човек, който разбира от описание да направи това, но сега да ви покажа. Значи, аз съм разсъждавала да се опита, защо той е похвалил толкова и толкова окръжил това издание. Защото в него има един прекрасен предговор, който все още е актуален, написан от Боян Боев, по указанията и ръководството на автора. Тоест той му е казал какво трябва да напише, той го е оформил. И затова Боян Боев не си е написал името. Защото все пак идеите са били от автора. Въпросът е, че този предговор е просто в момента е актуален и много интересен и много хубав. Във времето, което е публикуван преди около 60-70 години, е бил брилянтен. В него има и философия, и наука, ама най-съвременна и най-нова. Тя сега е постаряла, защото науката бързо напредва. Но за времето си това е било един невероятен текст. Просто толкова добър, защо да не го похвали? Че и нотите са вътре. Музиката е първото в паневритмията. В паневритмията се е почнал с музиката. След това са направени върху тая музика движенията, според това, което има като информация на много хора спомени. Значи, просто се, той явно е потвърдил, че смята, че е важно да се напише описание и този, който е бил се проявил желание да го направи с безкористно и с любов, го е направил. Явно другите не са имали тази нагласа, но е трябвало да се случи. Защото това, според мен, дава повод на всички останали да пишат. Защото те са видяли, че не... Мария Тодорова и Елена Андреева казват, не беше, това описание не е ясно. И не можеш един начинаеш да се учи по него. Това, което аз ви казвам. Но просто ви го обяснявам, за да го разберете, че е така. Че те не си въобразяват. В този смисъл, много е хубаво да имаме цялото това богатство и да разсъждаваме върху него. След това не се ограничаваме само по отношение на това, защото има снимки, спомени, филми, всичкото. Един човек с разумно разбиране обединява цялата информация и така търси истината, за да може да... И в края на краищата най-важното, което аз как всъщност да се върна към него да каже, че според мен е нарочно авторът на паневритмията е направил така, че да останат някакви неясноти тук-там и не ги е накарал да най-добрите от тях или да плати отвън да дойдат някои и да напишат срещу заплащане упражненията, първо, защото принципът в неговата школа е да се вършат нещата в школата със собствени сили и безкорисно. Това е принцип в тази школа. Всичките важни неща в тази школа са направени по на този принцип. И второ, явно е било необходимо да им даде знак, че одобрява и смята, че е нужно да се пише паневритмия. И след като те получават тази първата,
Твърдят, че не са искали да огорчават Боян Боя, защото са мислили, че той е описал. Не са знали, че Милка, това не е било ясно. Не го пише, тя не си е казала. Чак в спомените и след много години го разбират те, които са все още живи. И всъщност не са дали обратна връзка, защото не са искали да го засягат като този човек, който смята, че е писал описанието. Той всъщност е написал един великолепен предговор, който наистина за времето си е бил изключителен. Освен това, вътре и музиката, която, доколкото аз съм музикант, трябва да се изкажа, аз съм музиката, няма да се занимава. Въпросът е, че музиката е по-важното от движенията. Значи, има един разговор стенографиран и публикуван в книга, в който автора е казал, че един ден тези упражнения са семка и един ден те ще се развият. Сега, да се развиват могат упражнения само от същества, които притежават поне неговите познания, за да ги развият, иначе може да ги развалят, нали? Едно дете, ако оправя телевизор, под въпрос е тоя телевизор, колко ще работи. По същия начин и са така. Искам да кажа, че аз смятам, че той е много окуражил и поздравил, е бил много доволен от това първо издание. Просто защото това е като да се роди едно дете. Това е една първа крачка в една дадена област. Това, че това дете не може да ходи. Какво от това? Той е дете, той е жил, един ден ще се научи. Само, че понеже книгите не се учат, учат се в следващите книги. Тези, които могат да го направят по-добре, го правят. Тоест, първото описание на паневритмията мога да го обрелича на ето това. Той има, ако мога да бъда образна, той има очите, смисъла на нещата, идеята, принципа. Какво е това нещо въобще, защо ни е, каква работа върши? Написани от Боян Боев прекрасно. Има, да кажем, челото и главата, музиката. Най-важното нещо, мисълта. Музиката е израз на мисъл, не само на емоции. В тази паневритмия изразява определени висши идеи. И това нещо го има. И то е прекрасно. Няма ли да го похвалим, че нарисувал Борис Гордиев тази прекрасна картина? Това, че долу лицето не се вижда, той в случая права аналогия движенията, това не значи, че това не заслужава да го похвалиш. Ми разбира се, че ще я похвали. Не само, ами ще я награди. Така, значи, в този смисъл искам да приключа, защото времето приключва и ако има някакви въпроси на кратичко нещо да обсъдим. Смятам, че това е една област, която изисква още много изучаване, още много събиране на информация, още много разумно боравене с нея и примиряване на противоречиви някакви факти, които обаче на един човек, който мисли добре и се старае, или на една група от хора, ще бъдат, смятам, по силите да се справят и да разберат кое как. Това е една загадка. Хубаво е да има и загадка. Хубаво е паневритмията да не е фиксирана до последния детайл, защото тогава ние ще да бъдем едни роботи, които трябва да повтарят само като папагали. В момента, в който трябва да мислиш това движение, как да го направиш най-красиво, как да го направиш най-свързано с идеята, това значи, че ти търсиш, ти си творец, ти си едно същество, може да търсиш с един малък детайл, един жест, но това значи в тебе творческото начало, което е висшето, е на лице, а не само повтаряш като папагал нещо, дето са ти наснимали и ти казват, ето това е вовеки и веков направиво. Креативно. Искам да кажа да имаме позитивно отношение към тия някои мънички неточности, особено в цялата тая картинка. Всичките описания дават вече една много точна картина. Те са достатъчно добри в купон и дават най-важните отговори. Като се добавят филмите, снимките и спомените, въобще не е невъзможно да се направи един разумен, една разумна картинка. Какво е това било оригиналната паневритмия, която Петър Дънов е създал? Хич не е трудно. Само че иска работа. И хората вместо да се карат това движение така, онова движение така, нека всеки, който може да работи в тази област, който се чувства способен, или да създаде екип и да се напише нещо по този въпрос. Въпросът е, че изисква много усилия. И позитивно мислене. Трябва да знаем, че е важно да искат тези хора, които смятат, че е важно да го направят, да се преценят правилно усилите, да се съберат в хармонична група, която се допълват и да работят. Защото паневритмията е преди всичко хармония. И тя трябва да излъчва хармония. И хората, които я практикуват, ако излъчват хармония, това ще е най-същественото, ще са свършили най-важната работа. Това е моето мнение по въпроса. И смятам, че авторът е постъпил брилянтно, като ни е оставил няколко, не много,
празнини и въпроси. Това означава, че смята, че сме мислещи същества. И няма нужда да ни фиксира до последно. Това означава, че той, това е било принцип в неговата школа. Казваме ме, ако аз ви дам всичко, вие няма да се развивате. Давам ви част от информацията, вие трябва да си намерите отговорите. Това значи, че се научите да мислите. Това значи, че сте разумни същества. Това значи, че се развивате. Това важи за всички, които се занимават с паневритмията. Има предизвикателства, които всеки трябва да прескочи. Трябва да се справи разумно с тия противоречия наглед. Но ако помислиш, те се примиряват. Трябва да се справи с това да не е агресивен към другите, когато те са на обратно мнение. Това за българите е сериозна задача. Но аз вярвам, че ние ще се справим. И още повече тези, които играят паневритмия, вероятно ще се справят по-добре, защото паневритмията придава едни качества на мекота и на разбиране и на позитивност към другите, които ще помогне. Тези, които само философстват върху паневритмията, мисля, че ще са по-далеч от истината, така че нека да практикуваме и който може да действа. Между хармонията в отношенията между братята и сестрите и хармонията, когато играем паневритмия, това са две различни неща за мен, според мен. Това са две различни неща. Дълбоко уважавам всички тези автори, но се покланям на първия, който е дал основата. Разбира се, жената не е виновна, защото тя не е била специалист като тебе и като мене в тази област, за да ги опише правилно. Никой не е казал, че е виновна, напротив. Но, ние сега, аз останах с впечатление, че ние упрекваме, че по този начин е написан, аз казвам за себе си. С какво впечатление останах? Че укоряваме, че така са описани упражнението. Но ние много добре знаеме какво означават те, защото имаме точно тези следващи издания. Имаме и снимки, имаме и филми, въпреки че снимките, аз съм малко така, с предубеждение гледам на снимките, защото не се знае дали точно тук ме е снимала камерата или фотографа, или точно тук ръцете ми, или точно тук. Нали? Това вече е спорен момент. Снимките не са доказателствен материал. Но когато учителя на единствената тогава в братството професионалистка, която е могла да свърши работа, както Милка е свършила, Ярмила Менслова, да опише упражнението, това казвам, ти трябва да опишеш правилно паневритмията. Тоест, тези движения неясни, които днес ти така обстойно прочете и демонстрирахме тук, да, вярно е, неясни са, но от последващите и от филмите ние знаем, че крака не става така и така и така, а е стъпката напред. Това ни е пределно ясно и беше излишно това днеска за мене, според мен. Но Ярмила е казвала, учителю, аз не мога да се справя с тази задача. Тя е отказала. След което си е заминала за Франция и след 3 години, когато при нея отива другата сестра, и те почват там вече да описват. Чакай, те се ги обърка. Не са така факти. Не, точно така е. Ярмила първоначално не е приела да опише паневритмията. Заминала си е за Франция и след 3 години се захваща с тази задача. Както и да е. Аз казвам, те са се събрали и спомнят си. Какво искаш да кажеш сега? Искам да кажа, че толкова години съм в това братство и стигнах до момент и аз да се бунтувам, че крайно време е в това бяло братство да играем правилно паневритмията. Като се събереме всичките тези издания и като тези неточности, които учителя ни е оставил да разрешиме, най-после ги разрешиме и да започнем правилно да играем паневритмията. Думата е правилно, не хармонично, а правилно. Добре. Защото и ще... смяташ ли, че знаеш, защото кое е правилно? Ето хармонично. Нали, движението зум-мезум. Всички го играят неправилно, но е хармонично. Всички са движени. Ти откъде си сигурна, ти откъде си толкова сигурна, кое е правилното? Ти била ли си там? Сега искам да кажа следното. Аз не съм убедена, че това, което ти казваш, че в момента всички играят грешно паневритмия, е така. По отношение дори на всички. Искам да кажа по отношение на това движение. Защото виж какво се получава. В описанието, което в момента липсано е от 38-ма година, пише, че това движение
се прави последния начин. На третата част на изгрява слънцето се прави ето така на десен крак отваряне, на ляв прибиране. В следващото описание на Илил Зунов пише същото. В това на сестрите, т.е. на тия, които ги наричат сестрите, трите или четирите, пише обратното. И сега, трябва да, ако искаме да бъдем точни, трябва да работим и с предходно описание. Има описание от 33-та година. Не е публикувано, но се знае, че оригинал запазен е в архивите. Текста, думите, буквите и това, че се пази в архивите, показва, че това е текст написан действително от някой, който... Значи в 33-та година това упражнение е показано на ляв крак да се отваря. В 38-та година пише на десен крак да се отваря. В следващото пише на ляв крак да се отваря. В последващото пише на десен крак да се отваря. Разбираш ли, че има... Значи източниците, в които пише повече на десен крак се отваря, са повече, отколкото на ляв крак. Ама се нали отваря. Сега да ни да. Чакай малко, дай ми време. Значи, нали обяснявам много ясно, че не трябва да се борят само на бройка. Не може да фанеш три картинки с различно качество и да ги бориш тая. Ми, че ако две бебета са рисували нещо, един велик художник, трябва ли да кажем, че двете бебета са нарисували по-хубава картина, защото това не ни дава основание да се успокояваме, че заради това нещо пък трябва да играем различно и неправилно. Искам да ти не кажа... Не трябва да се успокояваме с това. Не, аз не се успокоявам. Искам да ти кажа, че според мен по този въпрос не може да бъдем толкова категорични, колкото си ти в момента. И аз дори съм на обратното мнение. Смятам, че след като в 33-та година е било на ляв крак да се отворят краката на този детайл, в 38-та е било на обратното и в сестрите е пак на ляв крак, може би в 38-та е грешка. Първа хипотеза. Втора хипотеза. Ти смяташ, че вчера ще допусне издание грешно? Моля ти се. Не. Ами, той ти видяха какво прилича това описание, той го е допуснал. Не дей сега, моля да се. Значи, втора хипотеза. Той го е дал първо на ляв крак да се отваря, след това го е сменил и го е дал на десен крак да се отваря. Както и с ръцете, и с знанието. И след това го е сменил още един път и го е дал на ляв. Не, след това той го е сменил вече. След 38-ма той не го е сменил. Разбираш ли, че този факт е противоречив, когато си някой е толкова категоричен, може би прегалява с категоричността. В лекцията трябва да има обяснение, аз мисля, че там е липсващия възел. Тоест, аз предлагам въпросите, които са така противоречиви, и везните трябва да се наведат на пълната едната или другата страна, да не се броят само това и това, ами да се оценяват все пак кой от тия би се справил по-добре с описанието, на него трябва да му се придаде по-голяма стойност. Благодаря ти. Yeah.